Залогът е, че който загуби, ще трябва да изтрия канала си. Здравейте и какво става, хора? Аз съм Асен и добре дошли в нов клип, който ще бъде от поредица с само 3 епизода. Тази поредица ще бъде именно 1-1 срещу Ферари К7 и залогът е, че който загуби, ще трябва да изтрия канала си. Разбира се, преди да продължим с правилата, по които ще играем това 1-1, нека да ви кажа, че наближаваме се наистина на 20 000 абоната, на 19 000 сме почти, така че ако сте нови, не забравяйте да се абонирате, така няма да пропустите гивоуея. И освен това, сега нека да ви обясня как ще протече 1-1. Ще изберем 3 игри, като първото тях, разбира се, ще е Clash Royale, защото все пак каналите ни са изградени от Clash Royale, все пак имахме толкова много клипове. Втората игра ще бъде Тривиадор, да видим там кой ще печели кой по-умен. И третата игра вие ще трябва да изберете в коментарите, така че пишете долу в коментарите коя да бъде третата игра. И може би решаващата, на която ще направим 1-1 срещу Ферари. Освен това, в моя клип сега ще направим 2 игри на Clash Royale и в неговия клип на Ферари ще направим 2 игри. Така че след като свършите да гледате този клип, вижте и неговия клип да видите как все пак са се развили общо взето нещата и кой спечели първата игра. Така че да, сигурно ще има втори епизод от тази поредица следващата седмица. Така че да, сега нека да преминаваме и към битките в Clash Royale от 1-1. Не забравяйте после да видите канал на Ферари. Чао! Clash Royale, оле колко време не съм влизал в тази игра. Разбира се, всъщност още съм в Challenger 1, макар че не играя играта въобще. Ще използвам сигурно дека ми от преди. Има карти, които нямам, примерно тези новите, така че надявам се и Ферари да не ги използва. Така че нека да започваме първата игра за акаунтите ни. Значи, хора, ако не сте разбрали, ще играем на 3 игри, 2 от тях. Аз ще играем само с чаките на Legendary Arena. Така, ще играем на 2 игри и освен това, вие ще трябва да изберете третата долу в коментарите, която най-много предлагана ще бъде играта, която ще играем. И който спечели повече игри, другия ще трябва да изтрие акаунта си, канала си в YouTube. Така че да, залогът е голям, но нека сега трябва да се стегнем и да бием Ферари. Така. Сега как си играеш тази игра? Май не мога да бейтна тия миньони с скелета на армията. Добре, той запва. Запва обаче май грешните. Трябваше сигурно да запне тези, които имаха повече миньони при тях. Както и да е. Нека сега да го прешърнем малко, като пуснем Майнер Гоблин Барел. Така. Той тук не можа да реагира много добре и взехме малко easy damage. Обаче тук проблема е, че... Добре, така. Мисля, това ще бъде достатъчно, поне да спрем. Фак, мискликнах. Упс. Тук мискликнах, иска да сложа скелета на армията, обаче сложих принцесата. Да, това е просто, защото не съм играл тази игра от прекалено много време и вече не знам какво се случва. Нека сега този път да пуснем само миньора. Той сигурно ще изчака сега да запне и Гоблин Барела, да. Той очакваше това, обаче аз запазих Гоблин Барела. Сега ще бейтна и това, лога му май. Ще пусна Миньен Хорд. Така и той пуска Миньен Хорд. Ние май имаме някакви подобни декове, само дето той има Фар Спирица. Той ще използва само Фар Спириците, не използва зап. Бе, тук доста добре направим. Аз имам Фар Бол, обаче той май тук ще ми вземе кулата. Да, тук... Тук Ферари ще ми вземе кулата. Очевидно. Да, браво на него. Да, чакайте сега. Трябва да стегна в овертайма, дабл еликсър тайма и да го бие. Така, пускам принцес, разбира се. Между другото, хора, вижте колко е часа. Просто много ми се спи. 8 часа е. Аз съм свикнал да стана толкова рано, обаче днеска просто беше нужно. Така, той тук малко сгреши, защото пусна прекалено много еликсър на едно място, обаче той има запазен скелетен армия и зап, за да ми спре атаката. Сега трябва да пуснем скелетен армия в атака. Ще пусна и принцесата вътре. Добре, тук малко предикнах този щит. Бум. И сега тук принцесата може да вземе няколко хита. 1-2. Сега докато той пушва с Хок Райдера, аз мисля да направя Лок Майнер Гоблин Барел комбо. Така, тук предикнахме скелетен армия му. Кулата му стана 700. Така. Сега пускаме скелета на армията, надявам се. Добре. Добре, той ще го привлече. Майнер, Гоблин Барел. Така, всички скачат върху Майнера.
500... И тук ще загубим първата игра, за съжаление, хора. Така че, да, сега ще продължаваме и към втората игра. Ето ни и във втората игра. Този път обаче вече се стегна, за да може... А, освен това, ще има... така... Ще има... Следващата игра сигурно ще бъде Тривиадор, така че очаквайте клип. На 1v1. Сигурно следващата седмица, може би, не знам. И освен това, хора, за сега Ферари ни води 1-0, обаче сега тук най-накрая сещам какво трябваше да правя в тази игра. Тук му чукнах пекта и сигурно ще взема леко фри демидж. Той това не го очакваше, да. Прекалено закъсня с Far Spirit, нямаше такова еликсър и аз взех доста демидж. О, той има Giant Emote, найс. Сега тук е време да пусна Goblin Barrel, за да джукна нещо, което принцесата да убие. Ето ги миньоните. Тук принцесата ще изчисти няколко от миньоните. О, тук ще направя великото комбо. Бум! Всичко изгоря. Нека да му дадем един тъмзъп, защото сме нагли. И тази игра, за разлика от другата, върви доста добре за нас. Мисля, че и другата игра ще стане така, обаче просто ми се кликнах принцесата и оттам нататък той просто почна да спами малките неща. Така че... Сега просто трябва да дефендваме като мазния от тиси, защото имаме само карти за дефендване, сворм карти, така че нямам проблем. Нека да използваме Inferno Tower, не го използвах миналата игра, май изобщо. Така той не го очакваше. Мис кликна. Сега е време да пусна Майнер Лога. Така, тук и аз не го очаквах, че той ще пусне мини пекта, но няма значение. Сега сигурно той ще наспами нещо с мини пекта, има еликсир. Дали? Запна. Обаче няма да е достатъчно. Сега е време да сложа и Goblin Barrel. Той сигурно ще запне, не Far Spirits. Те също са мазни, обаче тук ще вземеме демидж на кулата. И кулата вече мая в ренджана. Не в ренджана. Фарбола, но е почти в ренджана фарбола. Така че мисля, че един майнер и локсърно ще бъде наистина само и те достатъчни. Да. Кулата на Ферари официално пада. А не, не пада, на 3.6 стана, вау. Така, тук Hawk Rider ще вземе няколко хита. Обаче, ние сме доста напред за сега. Мисля да направя... Фак, принцеса. Мини пекта зима. Кулата ми остана 500, което не е много добре. Добре, тук направим много тежка атака. Аз слагам и Inferno Tower, би трябвало да издържи до края на играта. Така, той пуска това, аз ще пусна... Така, ще го джукна. Пускам Goblin Barrel, за да му изхъба лога. Защото той сега сигурно ще атакува. Така. Той сега ще запне сигурно. Не запва. Слага фарбол. Аз слагам фарбол. И мисля, че това беше GG Easy. Така че... За сега 1-1. Ще има и две битки в неговия канал. Така че сега, след като приключите да гледате този клип, отидете в канала на Коцето и вижте какво става и в другите две битки. Така че, да, за сега е начата се 1-1 и това ще бъде от клипа, може би всъщност, не, няма да бъде това от клипа, сега ще има малки части и от другите две битки, които ще направим с Ферари, така че, ама само някои части, за пълните битки ще трябва да изгледате канала на Ферари, освен това, очаквайте сигурно следващата седмица, втори епизод на тази, поред с тежък залог, тя сигурно ще бъде играта, този път ще бъде сигурно Тривиадор. Така че да, на Тривиадор сигурно ще го бия, но няма значение. И да, за пълните част от битките отидете в канала на Ферари, сега ще ви покажа само малко част от битките и да. До...